скъпи Симитличани! Горд съм, че съм роден в подножието на тези три планини. Четири, добре. Искам да ви кажа, че в навечерието на този празник, в трудното време, в което живеем, нека отворим душите си, нека отворим сърцата си, нека обърнем погледите навътре към себе си и да потърсим само доброто. Без добро няма живот. Нали е така? Благодаря ви! И нека доброто да върви и с песента!